На ова стапка в категория до 69 кг. Велканова Сергиев от Русия с червено трико срещу Зазо Зардиров от Украина. В началото на тази стапка ще ви кажа, че имаше много коментари след финала при 58 кг. Необичайно ми от спортсменското поведение на двамата към края на стапката, необичайно за финали на големи първенства. Които Българска национална телевизия много години е давала. Между прочим, жертва на подобно поведение стана и вчера Серафим Бърдаков в финала с Брусто Деев от Украина. Малко разочарован беше нашият борец, световният шампион Тихеран. В разговора ми с нощи с него, че той не искал да превръща във фарс финалната схватка и да прави атлетични падания или той да тръгва на подобни действия, но в крайна сметка, след като отстъпи шампионската си корона, Бързаков в един момент дори каза дали не беше по-правилно яздата на война като на война. В всеки случай още от сега има заряд у него за реванш на световното в Анкара, Турция. Минута е 15 секунди от началото на боя. 0-0 резултата. Ала Сергиев от позната фамилия в борбата донесла много медали на бившата сборна. Сега за този път руският борец оспорва титлата в тази категория. Той има само един бронз на миналогодишното европейско първенство. И европейски шампион за юноши, но при мъжете сега за първи път атакува златото. Далеч по титулуване Зазо Зардиров, човек от постоянното присъствие, както го наричат, на почетната стълбичка в големите първенства. Неговата кариера е без фриове. Тук на шампионата го няма и извият гений на Зазо Зардиров, Кеворкян от Армения, който на два пъти му отнема световната титла с крайно инфарктни драматични срещи с 1-0 точки. Полски предвидите си на европейско първенство през 93-та Зазо Зардиров стигна до златото, после има сребро и бронз от континенталните шампионати, третия на Олимпиадата в Атланта, втори и трети на световно първенство. Много са отличията на беретата от Киев. Започвам само за Харик от Украина, до сега е успял да защити европейската си корона от миналата година първенството в Братислава. В тази категория турчинът Санли бе детониран именно от Алах Ардия в полуфиналите. Освен Санли, руският преодолят и Демиеншвили от Грузия, Гундлик от Германия и Диянко от Молдова. Шанс за Зазо Зардиров 15 секунди до сирената за първата част. Много равностойна среща. Без особен блясък не иска да рискува Зазо Зардиров. Пауза 30 секунди според промените от тази година в правилата. Схватките бяха 5 минути без прекъсване, сега две части от 3 минути с 30 секунди почивка. В групата на Зазо Зардиров бе и нашия дебютант 20-годишният Иван Тодоров, който се бори повече от достойно срещу именития си съперник. Кубеше в редовното време 0-1, рефериите му зачетоха една точка и едва в седмата минута на продължението Зардиров реши спора 3-0. Аз не остана в категорията Иван Тодоров след две победи и загуба от Зардиров. Украинецът Наталянат Ефендиев Азербайджан, Демиченко от Беларус, Плиско Латвия и каза
si tanto interesse per lo stipendio fuori da Corota. Quello è il grano, non è il nuovo mattino, eh? Occupino il coraggio di prendersi una такая tattica. Срещу Зоби Вазиров, но 22 годишния Леохана Сергиев го прави. 2 минути преди края на редовното време, нищо още не е решено. Защитава се добре госпожа Вазиров. Спокойно се в руския щаб, в крайна сметка Лахвързия свърши това, за което бе дошъл тук в Минск на 42-то европейско първенство. Виждаме го на финала. За първи път ще имам медал. За финална схватка е с благореден метал. Залата също е притихнала, усеща се пулса на двобоя. Минута до края. Поредна намеса на съдиите. Лешо Бърбаров сега на съдийската маса. Той напомни на двамата състезатели, че ако не си отбележат техническа точка в редовното време, предстои дисквалификация. Ново правило, което също влезе в сила тази година, и само една среща до тук на шампионата завърши 0-0. И двамата борци бяха отстранени от състезанието. Точка и предупреждение поиска реферът Бошой от Румъния. Фактически той помогна на двамата състезатели да не бъдат дисквалифицирани. Много субективно е тук дали можеш да се отсъди тази точка за това, че не позволен захват се опитва да при атаката на Вазиров руският борец и афишира своята пасивност. 1-0, продължение. Много тежък двубой с вътрешен заряд, но за жалост без ефектни изпълнения за зрителите. Явно Вазиров не иска да рискува. Той е борец с богат технически арсенал, доказва го е. Става дума за техниката и днес в българския отбор разговаряха за разнообразие в техническите действия на нашия отбор, да се търси повече типичната за българската школа атака в краката. Тук е Янчо Патриков заедно с Рахмат Сокра и Валентин Лазанов. Обсъждаха тази тема. Янчо Патриков е тренер на двамата, когато са достигали до световни титли. Сега Рахмат Сокра и Янчо Патриков са членове на управителния съвет на Българската федерация с президент Валентин Лазанов. И естествено е да се вълнуват от това на къде върви родната борба. Седма минута, 1-0, предупреждение за пасивност към Вазиров. Лахвързия пожелава стойка да продължи двубоя.
явно го е обезкуражила защитата на Азазиров до този момент. Изглежда решен да рискува Алак Вердиев. Това показва похвална активност в тази седма минута. Вече е осма, върви на Гогоя. Ще има дали опитът на Азазиров, това е въпросът, според мен, големият въпрос от този Гогоя. Дали ще го подведе? Видяхме вчера от Гогоя на Серафим Бързаков, как за 4-5 секунди се смени от единия до другия полюс ситуацията на Тетиха. Минута има до края. Минута на истината за Алак Вердиев, който трябва да търси обрата. Защото никой не е да се спомня, че той е загубил почет, но ще си спомня кой е европейски шампион тук в Минск на 42-то първенство на стария континент. Не крие вече очертано дефензивното си поведение на Азазиров, но ако тръгне на... Ето вече се иска предупреждение на Азазиров, ако реферите отчитат, че той бяга, откровенно бяга, от захват могат да бъдат и точка, но според мен Алак Вердиев се е спечелил сам. 12 секунди до края, наказан да загубим за това си поведение, за тази самонадеяност. Няма на кого да се сърди. Там Алак Вердиев взе тази точка, която можеше да бъде отсъдена и за това откровенно афиширане. Но ето Азазиров сега. Труден ребус за съдиите, 2 точки за украинския борец и една за Алак Вердиев. Е, това вече е драма, струваше се тези 7 минути и 30 секунди, това надиграване, за да видим този пример, който се разви тук на края. След като Алак Вердиев се виждаше победител при една на една заради повечето предупреждения на Азазиров, допусна тази нейна грешка, ето на повторението. Само голям майстор може да тръгне от такава ситуация, толкова рисковано, макар и мина през гърба си Азазиров, но се води негова атака. Видите, предпочетоха и потиска. Сега се вдига ръката на Алак Вердиев срещу неочаквана разгръзка за всички от залата. Украинските природи на пляжата на Тетиха. Три на две. Отсъдените две точки в това минаване, което ви казах, ето на повторението, че през гръб мина Азазиров, но въпреки това отчетоха на него атака. Ето на ситуацията. Азазиров и целият украински щаб са пред съдийската маса. Нешо Гъргъров се опитва да овладее ситуацията. 2 на 2 сега са дадени точки, виждате сменяща въобще. Азазиров вдига ръце. Спонсорът на украинския двор Борис Карлохов е на Тетиха. Ще кажа вероятно. Прегръща Азазиров. Не, стана цирк от тази категория. Ето. Азазиров. Видяте как субъктито може да се тълкува една ситуация, дори от тримата съди. Първо за Азазиров, после за Алак Вердиев. Накрая, в крайна сметка, европейска титла за Азазиров от Украина. И много